имат някакви битови умения и ги предоставят на началниците, срещу което биват толерирани. Да, добре, благодарим ви, професор Радулов. Вашия анализ го чухме. Сега ще имаме възможност да чуем и генерал Димо Гиуров, бивш директор на Националната разузнавателна служба, и с неговия прочит на събитията от вчерашния ден. Заповядайте. Благодарим ви, професоре. Ще ви търсим отново. Но и генерал Гиуров многократно е говорил в студиото за ситуации на зависимости, за ситуации, при които има пробив. Сега някак си е малко информацията по последния случай, но общата картина дали е различна. Добро утро. Здравейте. На мен ми е много трудно да коментирам, понеже няма никаква официална информация все още. Надявам се днес да е деня, в който и ДАНС и прокуратурата ще обявят фактите такива, каквито са. Аз лично не съм изненадан от подобна акция. Защото никоя служба не е застрахована от това някой да се опитва да проникне в нея или пък да ангажира част от служителите и да му сътрудничат. Но когато говорите за зависимости, да, всъщност това е начинът, по който трябва да прави всяка една структура, свързана с разузнаване и контрразузнаване, трябва да прави превенция. Не знам дали е правен. Защото основание за подхождане към вербовка са зависимостите. Зависимости от пари, от комар, от наркотици, от влечение към конкретен пол, най-често собствения. Така че обикновено службите се грижат да предотвратят зависимости на собствените си служители. Закладането въобще на такива хора в собствените си редици. Това хора е едно. И след като вече са попаднали, да бъдат навреме засечени и отстранени. Не знам дали е правено това, макар че закона предвижда подобни възможности, включително прилагането на полиграф. Има ли някакви проучвания, такива неофициални, какъв процент или каква част от служителите, обикновено са служители повече на друг? Не знам какъв е процента, но аз трябва да споделя, че на времето съм си говорил с част от психолозите на МВР. И в частен разговор някои от тях са ми споделяли, че още при кандидатстване голяма част от служителите биват засечени в отклонения, в зависимости и, за съжаление, поради невъзможността да бъдат назначени други, част от такива хора успяват да пробият в една или друга структура. Вчера президентът каза, ДАНС има имунитет. Не знам в каква посока трябва да го гледаме. Има имунитет, защото разследва дори собствените си хора от собствените си редици, или няма имунитет, след като се е стигнало до ситуация, в която специализираната прокуратура, а и да, служители на ДАНС разследват. Не знаем за какво конкретно става дума. Да, това, че ДАНС, защото най-вероятно ДАНС е засякал пробива в собствената си сигурност, не е прокуратурата категорично. Прокуратурата само облича нещата в правна дрешка. Да, това е нещо, за което ДАНС трябва да бъде поздравен. Но от друга страна, хората, които са наясно с ситуацията в ДАНС, твърдат, че там нещата са тотално изостанали и отдавна изтървани. Точно за това е студент, дали това е лоша новина, че има такива служители, или е добра, че сме разбрали? Че са намерили. Добра е, че все пак нещо явно се случва. Западните Балкани действително ли са, понеже това беше споменато от Кирил Петков като посока на работа на руския интерес, да няма европейско бъдеще за Западните Балкани, обвърза това с отношенията ни с Северна Македония. Какво мислите? Има ли косвени доказателства от събитията до момента, че много се е работило и то успешно от страна на Русия в тази посока? Хич не ми се иска да довършвам мислите на премиера, защото не знам какво конкретно имаше предвид. Не е тайна и няма нужда защо да търсим кратици в ДАНС, за да стигнем до извода, че Русия има конкретни интереси в Западните Балкани и конкретно в Македония. Там влиянието е изключително силно от години, още от времето на Титова Югославия, и сега продължава пак през Сърбия. Спомнете си, само преди няколко месеца, в края на миналата година, там излезе руското посолство, презентира едно клипче за българската азбука, за азбуката, която всъщност беше представена като не българска, и България въобще отсъстваше и на картата дори.
Да, руските интереси в Македония са конкретно антибългарски. Но каква е връзката между това и операцията в ДАНС, не знам. Сблъсък между Съединените щати и Русия в някакъв умален модел и вариант. Случва ли се и през тези акции на български терен, според вас? На български не конкретно, но на територията на Балканите да. Да, това имам предвид. На територията на Балканите да, защото не е само Македония, не е само Сърбия, които са обект на много специфичен руски интерес. Босна и Херцеговина е едно болно място, където Русия от край време се опитва да чувърка и да създава проблеми. Да, Съединените щати, европейците съвсем основателно искат да предотвратят подобно развитие. Още повече не забравяйте, че тук тлеят етнически проблеми. Македония е също място, където има потенциален тежък етнически проблем. Русия обикновено много често се възползва от подобни потенциали, за да ги разгори. Аз искам да се върнем на съвсем прагматично ниво. Ако един човек е вербуван, пробит, чуж агент и работи в ДАНС на някакво средно ниво, той с какво може да бъде полезен на своите господари? Може ли да работи така, че наистина да предоставя чувствителна информация? Може ли да го прави сам независим, без да е обвързан с някаква мрежа вътре в самата служба? Въобще, как биха могли да изглеждат нещата извън шпионските романи, напълно в реалния ни живот? Оставя ли някакви следи след себе си? Може ли да бъде засечен? Да. Зависи. Зависи от нивото и професионализма на шпионската мрежа. Защото това, което аз видях миналата година при арестуването на картиците във военното разузнаване и изгонването на руските дипломати, беше едно много ниско професионално ниво. Но служител от средна категория, като казвате, би могъл да изнесе информация. Дори средно ниво в ДАНС. Служител в ДАНС. Дори когато изнася информация за корумпирани български служители на високи позиции, това е потенциално интересна за едно чуждо разузнаване. Подарява ги като зависими и за навън. Естествено, за защото тази зависимост става основание за подхождане, за вербовка. За интерес. И за интерес. И към други хора. И не само това. Един служител днеска е на средна категория, но утре може да бъде на висока. Зависи къде си инвестира. Едно разузнаване инвестира, включително и в развитието на такава такива категория. Такива действия могат ли да се докажат лесно? Зависи. Зависи от професионализма на доказващите. Накрая последно, колко е наказанието по наказателен кодекс, ако се докаже едно такова престъпление? Имате ли представа? Не знам по кой текст евентуално, но по глава първа от наказателния кодекс наказанията са изключително високи. 20-на години са нещо нормално там. Чакаме още информация. Много ви благодарим за анализа и за коментара, който направихте за зрителите на Здравей България.